Bloomberg Executive Producer, Симин продуцент на Bloomberг Симин Домуканев в Истанбул. Здравейте, Симин, как се търгуват турските пазари за седмицата? Финансовите пазари в Турция са стабилни след разразилата се през последните седмици буря. Лирата поскъпна с около 1% спрямо долара за седмицата. Някои от причините за това са, че новият управител на Централната банка обеща затягане на паричната политика. И това помогна на инвеститорите да се успокоят, тъй като те се притесниха, че той може да побърза да намали лихвите. Борса Истанбул е на път да отбележи първото си седмично покачване от 3 седмици, като повишението до момента е 4%. Доходността по 10-годишните държавни облигации се понижава за седмицата и те се търгуват на 17,8%. Турция наложи глоби на обща стойност 3 милиона долара на 10 международни банки заради незаконни транзакции, къси продажби през миналата година. Глоби бяха наложени на брокери като Credit Suisse Securities и JP Morgan Securities. Следващата седмица очакваме данните за инфлацията, като се очаква инфлацията да се повиши до 16,2% през март. Това следят инвеститорите, тъй като това ще им даде и признаци какво ще направи Централната банка. Като управителят на Централната банка заяви, че се надява да постигне своите цели за инфлацията през тази година.